Добро утро, уважаеми телевизионни зрители. Аз се казвам Стефан Китов и съм председател на Федерацията по тенис на маса. Искам да изкажа моето мнение за 13-тия пореден турнир Албена 2011. За това, че това е един много народен турнир, който добива своята популярност. Има в Европа, а и не само в Европа. С всяка изминалата година се разраства. В момента вие виждате пред старта на едно голямо. До вчера се играха състезания за мъже и жени, всякакви възрастови групи, също така и за професионални състезатели. Моето мнение е, че това е един турнир с много добро бъдеще и смятам, че с всяка измината година ще се вдига качеството и нивото на турнира, което е добре за българския тенис на маса.